Още вярвам в победата, че ще победа инициативата на улицата. Те са ужасни терористи, няма да се спрате. Полицията нищо не прави, а трябва да ги вкара в затвора. Те са САЩни терористи, няма да се спрат, няма да атакуват ме непрестанно. Слагат ми пастили в устата те, може би това е дрога. Не знам, не се чувствам добре. Писна ми, Боже на мен, да се моля непрестанно. Но тъй си казал, Боже, непрестанно се молете, за всичко благодарете. Искам вече аз смъртта, писна ми от този живот на мен, защото нямам аз пари. Ето вижте, костава с моите крака. Никак не съм аз добре, нямам пари за лекарства аз. Някакъв крем ми трябва на мен, да ми се помогне. Аз съм отчаян, не знам защо, аз знам, но какво да ви кажа. Тези от инициативата на улицата са САЩни терористи. Полицията нищо не прави. Нека поне американската полиция помогне и да арестуват тези испански полицаи, ако са намесени в този терористичен свят. Те ме атакуват, това не е добре. Ако са виновни да бъдат арестуваните, защото всички говорят, че съм руснак, обаче аз съм българин. Затвор и истина. Молете се, Боже Господи, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Да живее България, разпространя. Да ви кажа откровено, още не съм се излекувал, много съм болен. Информирайте българската полиция и веднага да бъдат арестувани престъпниците, тези, които ме атакуват, защото те са ужасни. Нека да излезе истината наяве, независимо кога. Вярвам, Боже, вярвам Тебе, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Вярвам, Боже, че излезе истината и че тези терористи ще влязат в затвора. Амин и амин!